абсолютно. Президент тръгнал да става жена му с опашка. За тази лайняна тотално на държава ние да тръгнем да се обясняваме какво е това отзад на жена ти. Защо точно сега? Ами защото в обществото не е прието хората да носят опашки, особено в публичното пространство. Не е прието хората да ходят с опашки, да ги размятат непречно напред-назад. Тя е моя! И естествено, не съм ходила на пластичен хирург, не съм си правила екстеншън на гръбнака, това е просто опашка! Тя произхожда от мен и следователно ми принадлежи! Извинява, че ми принадлежи! Да, разбира се! Жена ти веднага да я маха тази опашка. Ма тя няма проблем с опашка. Тя не, ти имаш проблем. Не, нямам проблем. Абе ще загубя с опашка! Можеш да загубиш нещо само ако си го имал! Ей! А Исус му отговори и му рече: върви си у дома, мамко. Нечестивия седи край твоето огнище. Божа работа! Божа работа! Ти си учен! Именно за това го казвам. Като няма никакво друго научно обяснение, тогава какво става? Божа работа. А да не е от тония, другия. А? Не вярвам в дявола! Утре и в Бог ще решиш, че не вярваш. Вярвам в Бога! Ти чуваш ли се, бе, на баба ми фърчилото? Господ не е на баба ти фърчилото, а дявол е на баба ти фърчилото. Дявол не съществува. Ако Господ съществува, това значи, че и дявол съществува. Ма не се слагаме едно също, бе! Как едно и също? Ти си... Ти какво точно ме питаш сега? Дали ще ме подкрепите за изборите? Аз отдавна не се занимавам с политика. Но именно. На хората им писна от политика, а ти си извън системата. Ти си човекът. Не, аз се кандидатирам. Те не. Именно ти не! Те! Ама кое е толкова абсурдното? Вие от службите ли сте? Само това трябва да знаеш. Дали печелиш или не печелиш. Печелиш, мой човек. И то печелиш както трябва. Дето се вика, спечелил си вече. За да спечелим тази свята борба, ние имаме нужда от всички. Коя борба? Със сатаната. Трябва да го говориш! Ти на кого си тръгнал Коско да четеш, бе? Миче ме познаваш? А? Миче знае всичко за мен. Ти нямаш план Б! Нали нямаше план Б? Винаги има план Б. Ама не само с едно романче, две пиески, щат народния и наградки тук-таме! А да те признаят!